втората сфера на живота влизаме в сърцето, мястото, където се срещаме с другите. Тук живеят нашите чувства, нуждата от любов, свързаност и принадлежност. Емоциите са езикът на душата. Чрез тях живота ни говори какво е живо в нас. Когато ги потиснем, връзките ни застиват, а когато ги приемем, започваме отново да дишаме през сърцето. Сърдечната сфера ни учи да чувстваме без да се страхуваме. Тя носи ключа. Имам право да чувствам и да бъда обичан. Когато това право е отнето, се затваряме, ставаме студени и недостъпни. Когато се го върнем, живота отново се влива през нас. Любовта не е слабост. Тя е силата, която ни държи свързани с хората, с себе си, с всичко живо. Сърцето не иска да го разбирам. То иска да го чуем. Когато тази сфера е в дисбаланс, се появява емоционални блокажи, ревност, зависимост или студенина. Затваряме се в защита, за да не бъдем наранени. Но така спираме и любовта. Понякога носим стари болки от детството, стари откази от близост. Лечебният процес тук започва с признанието: да, боли ме, да, чувствам. И това вече е движение от страх към живот. Посоката е обратна към чувстването, чрез сърдечната честота, прошката, контакта и споделянето. Да простиш не защото другите го заслужават, а защото ти заслужаваш да бъдеш свободен. Да кажеш истината на сърцето си, без обвинение и без защита. Да се осмелиш, да се покажеш такъв какъвто си. Когато сърцето се отвори, всичко в живота започва да се подрежда около теб. Втората сфера ни учи, че няма истинска сила без любов. Когато сърцето е отворено, и ума, и тялото, и духът намират своят ритъм.